Казвам се Велин Александров, работя в Теразит вече 27 години и към момента съм търговски директор на фирмата. В началото започнах работа като търговски представител, с идеята да помагам и по технологичното описание и въобще работата с продукти. Работих няколко години в тази позиция. В момента с разширяване на търговския екип започнах работата си като търговски директор във фирмата. В момента работя с много хора. За мен най-важното нещо и най-важната роля, която виждам за себе си, е да помагам на хората да си вършат работата. Това е нещо, което винаги дава възможности, дава възможност за развитие на екипа и на фирмата като цяло. Помня първия си работен ден в фирмата. Запомнил съм го, защото той, на шега казано, но той беше втория работен ден в годината. И тогава остана историята, че Росен ми се обади и ме пита: добре, защо не си на работа? И аз му казах: ама ние се разбрахме, че съм на работа от 5-ти. Всъщност така остана 5 януари 1999, съм си запомнил, че това е моя първи работен ден в Теразит. Тогава офиса беше в един апартамент, както много от стартиращите фирми. Офиса не беше нищо претенциозно. Имах едно подготвено бюро като работно място в кухничката на апартамента. Един, как да го кажа, може би като продуктов каталог или по-скоро листовка, на която имаше 4 продукта. И това ми е, как да кажа, спомен от първия ден. Все пак беше доста отдавна. Значи, винаги има трудни моменти. Това няма как да не е част от работата. Въпросът е да можеш да ги преминаваш, да ги надвиваш и да продължаваш напред. Значи, един от трудните моменти беше кризата 2009. Тогава наистина имаше доста неясноти как точно ще може да се продължи напред. Както и кризата с COVID, но там нещата бяха малко по-лесни, защото тогава подема в строителството беше доста по-сериозен и да кажем, че там нямах такива притеснения какво ще се получи и дали може да се намалят темповете, дали ще има затруднения. Но това са моменти, които са били трудни за всички компании. Може би един от моментите, който беше много труден за Теразит, това беше момента, в който се запали фабриката за стиропора. Тогава наистина беше много тежко, защото въобще имаше опасност както за хората, въобще как ще може да се възстанови този бизнес за бъдеще. Това като изолиран случай за Теразит беше един доста труден момент. Случвало се, примерно, излизаме заедно за среща, която е извън София, казваме, имаме 1 час път. През това време ще оговорим детайлите на това, което ще дискутираме на самата среща. 1 час шофирайки, двамата говориме по телефоните си през цялото време. Накрая стигаме, идва време да влеземе за срещата и не сме си разменили една дума по темата. Но, както казах и преди малко, ние работим с Росен, специално работим много време. Смятам, че имаме достатъчно добро разбирателство и много близо и бързо успяваме да влезем в темата в една и съща посока. В разговора, в какъвто и да е разговор, да сме в една и съща посока. Въпрос на сработване за мен. Един от също така любимите ми коментари на Росен е, като каже: ти по цял ден говориш по телефона, кога всъщност работиш. За многото години, които съм в Теразит, със сигурност са се променили много неща. Според мен те се виждат малко по-трудно, когато си отвътре. Отвън, дали с прекъсвания или когато погледът ти е малко по-отдалечен, нещата се виждат по-лесно.
Със сигурност са се променили много неща по отношение на продукти и продуктово развитие, търговско отношение, в производствено отношение са се променили много. Хората също се променяме във времето и това е нещо, което няма как да не се случва, но това е част от развитието. За мен новите неща винаги показват много. Начина на мислене, начина на работа, това дава новите посоки. Надявам се да не се е променило отношението и разбирането към хората, или поне хората от екипа да го чувстват по този начин. За мен това е към момента едно от най-важните неща. Да може да се работи екипно, да има разбирателство и да има двупосочна връзка ръководство, служители на фирмата и обратно. Това е едно от нещата, което смятам за силните страни на Теразит. Росен Станков, един обикновен човек, бих казал, целеустремен човек, който знае какво иска. В работата си той е доста целеустремен, както казах, и уверен в това, което прави. Уверен е най-точната дума, когато става въпрос за него. Иначе със сигурност всеки има и силни и слаби страни, но както е казано, че победителите никой не ги съди, така и аз смятам, че когато един човек е успял, нямаш право да го съдиш или да оценяваш слабостите му. Въпросът с мотивацията винаги е много интересен. В тази връзка аз имам една история, която обичам да разказвам и може би много от хората, които гледат това или слушат, ще се я чували, но ще я разкажа още веднъж. Аз работя от 93-та година. 93-та година съм почвал да ходя на работа. От 99-та година съм в Теразит и това, което съм го казвал многократно и пред много хора, за всичките тези години аз нямам нито един ден, в който, или да кажем, нека да са максимум 3, в които сутринта ставам и казвам, днеска не ми се ходи на работа. Или по някаква причина не ми е приятно днеска да отида на работа. За това нещо аз намирам в себе си и в работата си една основна причина. Успявам да направя всеки свой ден различен, разнообразен, търся различни подходи, работя с много хора в различни посоки, в различни дейности и това успява да прави дните ми различни и ползотворени. Това, което за мен е най-важно и както в началото казах, определя работата ми в последните години, е работата с хората и екипа, който ръководя. Най-важното за мен е да им помагам, да давам предизвикателства към всеки, към всички различни, да използвам силните страни на всеки един от хората, да ги накарам да вярват, че те могат да работят по-добре, дали индивидуално, дали в екип, с друг колега, с други колеги, с други отдели. Това е нещото, което ме провокира и ме кара да търся постоянно нови посоки. Това, което е най-важно за мен, са успехите на хората, които работят за Теразит. Когато успееш, всъщност не да успееш, когато накараш хората да вярват в себе си и да вярват в това какво могат да направят, да вярват в това, че могат да направят повече и да го търсят. Това е основното. И когато успеем да постигнем това за себе си, да можеш накрая на всеки един ден да кажеш днес имаше за какво да съм на работа и на следващия ден да почнеш да надграждаш върху това, което вече си постигнал, тогава хората стават по-силни и това е нещото, което мен ме стимулира и ме кара да се чувствам горд, че съм помогнал човека да направи
повече от това, което аз съм направил, да направи повече от това, което аз съм поискал от него да свърши и това да му дава увереност. Това няма да се получи. Значи, за мен най-важното за колегите от фирмата е вярвайте в себе си. Заедно, успешни заедно. Осем в една дума е думата, която казах по-рано. Уверен.